Бавно се нормализира обстановката по пътищата в страната. Осложнено остава единствено на територията на областите Бургас, Варна, Шумен и Добрич. Най-сериозна продължава да е ситуацията по пътя Карнобат и Айтос. В Бургаска област е обявено безвено положение. В района има села ток заради скъсани електропроводници в следствие на органния вятър. Снегопочистващите машини продължават да разчистват пътищата, а спасителни екипи помагат на закъсалите автомобили. През изминалата нощ бяха изтеглени над 80 превозни средства. Жълт код за силен вятър и опасност от полелици е в сила днес в 9 области на страната.